Здравейте, горски рейнджери. Позорите му позори, да? Хубава слънчева Витоша. Елате тук. Съм се ран животно. Идваме сега до платото. Качваме се до Черни връх. Минаваме зад Черни връх. И там ще бъде пещерата. Черни връх. Дайнамакс. Чиго! Убели! Снимам те на клипче. Да викам. Дивия Тексас. Мале, колко е красиво, човек. Си намериме. Горските рейнджери объркаха пътеката и сега отиваме до Кладница и после някакси, ако успеем да стигнем до снег, ще отидем в пещерата, ако не се прибираме. Но няма значение. Може да опитаме сега да намерим все пак пътеката за пещерата, но ще видим. Все пак е много красиво. Не е много дълго, ама Е, пейка. Да пише на фък верно. So she told me to come over and I took that trip. Вместо да съм някъде щастлив с плик. Опа! Намерихме начин да минем. И сме доволни. Има живи и здрави. И корови. И сухи. Най-важното. Вот се бил с някакъв лък, нали? Драги приятели, не намерихме крепостта. И за сега... Не. Тя беше обаче, изпуснахме. Да, и сега се прибираме. И благодаря ви за това, че гледахте моя влог.